доста курса игра с ръка. Ето сега повторението. Моментът, в който и без никакво съмнение, разбира се, без никакво съмнение. Ираков. Задясно Киряков е сам. Киряков предпочита да играе сам. И за наказателното поемени поема. Стартира Емил Костадинов. Ето, че и защитата на италианците може да бъде преодоляна. Задясно Киряков е сам. Киряков предпочита да играе сам. Влиза в наказателното поемени поема. You can't answer that.